Така, значи от тук е отдолу. Отдолу идваме, ние по този път дойдохме. И тук отиваме нагоре. Тук е вашия имот. Тук има една, като си има предвид, че никой не живее вътре, виж какъв хубав път има. Но тук минават кончетата. Асфалтов път до тук, даже от другата. Асфалтов път имате до тук, да. До път имаш асфалтов път. Така. Значи, ние в момента не можем да преценим точно каква е формата. Предполага се, че е близко до правоъгълник квадрат нещо. Обаче като цяло е много равно местото, ще е изравнено е. Защото все пак са живяло. И тук е го. Фърляли са асми, някой си е фърлял асмите. Хръсталаци. Тук джунгла. Акации изсъхнали разни. Принципно е опасно за пожар, ако има някакво стъкло тук. Копър има. Тук продължаваме някакви работи. Акации пак. Смакината, за която ти говорех. Смакинката. Още 15-16 дена и сме готови. Тук джунгла. Аз това си го събрах. Това са гушки. И иначе има и тук са фърляли разни буклуци. Тук са фърляли ябълки на животинките. Там има още ябълки. Това е края на местото. Там е къщата. Това е комшийската къща отзад, която ни се живее. Отпред кирпича и основите са вашата. Тук пак има ябълки. Тук е вързано кончето. Пасе е. Това е орех. Имате орех вътре в местото. Даже има и орехи на него. Просто трябва да се изчистате тия издънките отдолу. Няма да има орехи, има ли? Има орехи, ама трябва да се изчисти това. И тук има канала, който... Този канал, какъв е този канал? Бая широк. Някакъв напоителен канал ще е. Отгоре да върви, не знам. И тук сме крайна точка, ъгловата точка сме на... Това са води юго... Там е чакъл. Да, това е чакъления път. Тук е изток. Североизток ли е това? Североизток. Най-североизточната точка е това. Тук това е едната ограда. Тук има още една дюля. Има, може да се запазят дръвчета. Това орех ще се запази, супер е. Има тази дюлка, ще се запази. Там имаше една смокиня. Тази черница може да се запази, ако е хубава. Само мереклия ще да, ти само си мерекли, как вика баща ти. Вие ще си изберете, череши ще насадите. Да, ябълки ще насадите. Това е къщата тук. Основите камък, нагоре кирпичите. Това го знаеш, когато ти го казвам, що ми искаш сега. Тук другия кон са вързвали, въже, бая големи въжета. И тук има сливи, сега ядахме сливи. Тук е задния двор, с другата ограда. Тук също комши и вилна зона. Не живее никой постоянно. Ети сливки, екстра вкусни. Берекет. Мога да направиш тук един бидон на ракия да сложиш. И това е положението. 2 декара и колко. Имате да направите две огради и то трябва да се работи по-малко. Да почнете нещо да се намери някакъв надежден човек, който тук баща ти да го, примерно, чат път да идва и да гледа какво свършил. Защото ти не мога да оставиш някакъв непознат надник, абсурд. И това е. Оттам се влиза песолния шубрак. И тук е полянката, голяма полянка. То сега не се вижда, ама горе на къщата, като бяхме се вижда отгоре изгледа хълмовете, тук другия хълм. Даже Пазарджик се виждаше. Колкото се разчисти, те ще има повече. Да. И то сега не вали между другото и затова е така сух. Ама въпреки това нашия двор пак не вали, ама наши какви треволяции има. Тук кончетата, колкото и да, те това го изпасли са го. Гледай какво чистичко хубаво. Трябва да си взимате кон, като идвате. Най-малко козичка. Или козленца, да. И това е положението. Иначе нататък не сме ходили. На югоизточната точка не сме ходили. Там е много джунгла. И това общо взето. Айде!